Excuse me, sir. Господин Антонов, кога за първи път чухте за Георги Марков и кога се запознахте с него? Да, това съвпада. Това беше, доколкото си спомням, началото на 71-а година, тук в Кьолн. Аз съм излязъл от България 60-та година. А той, което в последствие, разбира се, чух, беше станал известен в България именно в началото на 60-те години, 63-та, 64-та година особено. Така че за мене той беше ново име и, както казах, запознахме се тук в Кьолн, началото, не мога точно месеца да си спомня, началото на 71-а година, когато той ми предложи да сътрудничи на нашите предавания. А представи ли ви го някой? Да, една тогавашна колежка на нашата редакция, която частно го познаваше, но то и да не беше това частно представене, нямаше да бъде проблем. Всеки, който, нали, ние сме имали много такива случаи, хора да кандидатстват, нали, било като автори или иначе като сътрудници на редакцията, това си е нормално. И с всеки от тях, разбира се, съм водил разговор. И с Георги Марков точно така, когато се запознахме, отначало казвам съвсем открито, и то беше понятно при тогавашната обстановка, нали, че отначало имах известна бариера. Не бих казал конкретно съмнение, нямах основания за конкретно съмнение, но една понятна бариера. Някой току-що дошъл от България, нали, предлага да сътрудничество. Просто да исках подробно да чуя какви са мотивите му, какво е животът му, какво го е накарало да дойде, защо именно иска при нас да работи. Всъщност не ставаше въпрос. Той не беше поставил кандидатура да работи в смисъл да бъде член на редакцията, нали, там като преводач или говорител. Той искаше като автор да предложи свои ръкописи. И след този разговор и още 2-3 разговора след това, трябва да кажа, че той ме спечели в смисъл, че ме убеди, че тук имам пред себе си един човек, който честно иска да спомогне за политическото просвещение на българския народ. Той вече работеше в BBC? Тогава, може би, още не. Мисля, че то съвпадна по време. Мисля, че когато водихме първия разговор, още не. Но междувременно тогава си уреди и при нас не можа веднага да стане това. Той трябваше и да изпрати, нали, първо няколко текста, да видиме какъв материал и през малко и нашата бюрокрация да мине. Нали, аз не мога на своя глава да въвеждам нов автор, особено при тогавашното положение. Бяхме още съвсем малка редакция и аз трябваше просто за, нали, по хонорарни съображения, трябваше да искам съответно и аз разрешение от моите тогава шефове да въведем един нов автор в нашите емисии. Това, разбира се, бюрократично и то трае няколко месеци. И междувременно беше, мисля, и получил назначението в BBC. И от края на 71-а година той беше наш редовен сътрудник. Това значи през 2 седмици, всеки втори понеделник, в нашата програма имаше беседа от Георги Марков. Вие често ли се виждахте? Ние по-често говорихме, просто заради географското разстояние. Нали? Ние редакцията бяхме и сме в Кьолн, той живееше в Лондон. Значи много по-често говорихме по телефона, така споделяхме въобще общо мнение, впечатление и, разбира се, в общи линии уточнявахме, нали, той предлагаше темите, които иска да засегне в следващите беседи. В най-общи линии ги уточнявахме. Тогава знам, че той всеки път, нали, отбелязваше, че така с признание и благодарност, може би, че в съдържанието нашата редакция никога не му е поставяла ограничения. Единственото, не бих казал ограничение, уточнение, което установихме още в първия разговор, беше за общия стил на тези материали. Беше, че ние не му поставяме никакви ограничения за съдържанието или за насочеността на материалите, но за
стила, що се отнася. Значи никакви ругатни, никакви, как да кажа, ефтини епитети или нападки, или хули срещу когото и да било, дори да са заслужени. Просто това не беше, не и не е нашия стил. Но в, когато има сериозни аргументи или когато има нещо критично да се каже по който и да било режим по света, това също не го задържаме и не го спираме. И знам, че той и по-късно или в разговори с други хора винаги така изтъква. Ето на, тук никой не ми ограничава свободата на писане. Аз искам да ви върна към вашето първо впечатление от Георги Марков, тъй като казва, че първото впечатление се оказва понякога най-точно. Да, нещо, което наистина се и потвърди. Да, те много мога да се говоря, защото беше една фасцинираща личност, една обаятелна личност. И аз лично съм човек, който е по-муден и бавен в установяването на контакти с хора, така че едва ли не е известна, нали, зависи, възхищение. Констатирах, че той в това отношение беше точно обратното. Много контактен, много отворен, много бързо намираше общ език с хора от най-различни социални слоеве или от най-различни националности. Аз просто се възхищавах и по-късно можах и сам да видя и в Лондон, или при някои по-късни мои гостувания, като гледам как се движи в среда на английски интелектуалци. Разбира се, куцаше с езика, нали, езика му, разбира се, съвсем не беше така гладко и перфектно да се изразява на английски. И въпреки това тия хора го приеха много скоро като свой и си се разговаряха открито, държеха на мнението му. Той пък също много свободно си позволяваше, пак казвам, въпреки че с безобразно произношение и му липсваха тук или там думи, но си се впускаше с, без каквито и да било задръжки във всеки разговор и много скоро ставаше център на всеки разговор. Или пък обратното, с хора, въпочнете с някаква кръчма край пристанището с хамалите, той беше в състояние да си говори съвсем свободно пак на техния си език. Намираше с всеки го общ език. И разбира се, използваше това като писател. Нали, после предполагам, че много от тези негови събеседници, нали, са се намирали някъде в образа си, в, разбира се, художествено обработен, в негови разкази или пиеси. Вие казахте, че сте преодолели тази първоначална бариера. Да. Все пак знаете, че сред българските емигранти е имало известно недоверие към всеки новодушъл. Това е термин на самия Георги Марков. Да. Врагоманията е един от най-добрите негови материали, който беше излъчен и в нашата програма. И врагоманията, именно тази мания насякъде да се подозират агенти и шпиони на кого ли не. И тук сте права, разбира се, и сред българската емиграция съществуваше тази врагомания. И, за съжаление, до голяма степен с основание, защото наистина имаше агенти, беше, както и сега, все повече се и разкрива колко много агенти навсякъде е имало. Така че беше понятно, че бяхме по принцип най-напред предпазливи при всяко ново запознанство и трае известно време, докато човек вътрешно пред себе си си каже, е, сега 100% за никого не може да си сигурен, но все пак не мога да допусна, че този човек, който така приказва, който така се държи, че и той ще е шпионин, не вярвам. Аз лично за себе си стигнах до това заключение по отношение на Георги Марков. Тоест, вие сте вътрешно убеден, че той не е бил, както напоследък се твърди отново в българския печат, че той е бил агент на държавна сигурност, някой твърди, че бил двоен агент. Аз не мога да докажа нито едното, нито другото с някакви документи, нали? Слава Богу, не съм от тези инстанции, които държат такива документи, но моето впечатление и убеждение беше още тогава, значи много скоро след като се запознах с него и се разговарях с него, моето твърдо впечатление е, че той не беше агент на държавна сигурност или на дело знае още какви тайни служби. Вижте, той имаше и мога да го, както казвам, не с някакви документи или тайни материали, мога това да докажа с два, мисля, логични аргумента. Първото е, той имаше едно здраво самочувствие. Той не беше направо, бих казал така, от тези мижитурки, тези нищожества, които имат нужда от някаква друг, нещо друго, на което да се опрат. Кои ставаха агенти, кои се продаваха за какво ли не, които знаеха, че сами като творци не строят или са слаби.
Те търсеха чрез партия или чрез покровителство, или чрез незнамка, или чрез шпионство за държавна сигурност да натрупат актив и по този начин да се издигнат. Той имаше, някой може да го нарече самоумнителност или арогантност, аз го наричам здраво самочувствие. Той знаеше своята стойност и беше убеден, че дори навънка, значи извън България, в една езиково чужда страна, среда, една културно нова за него среда, той има достатъчно способност да си пробие път. И той наистина за поразително кратко време започна. Той беше на път. Имаше вече първа награда на Единбургския фестивал за пиеса. Подготвяше се заедно с автор англичанин един роман, който в последствие посмъртно излезе, за съжаление, в необработена форма. Значи аз лично това е едно от, може би, единственото му произведение, което, но то не е само негово произведение, значи, което аз не харесах. Но това е мое мнение. Но той беше вече на път да си пробие път в тази. Представете си, един български интелектуалец идва от тази балканска страна, за която повечето англичани въобще нямат понятие, че съществува. Той си проби в тази уж снобска, уж предвзета, уж не знам каква атмосфера. Той там си проби път и получи уважение. Той това го очакваше и имаше това здраво самочувствие, че може да пробие. Такъв човек мъчно се купува. Той достатъчно държи, знае собствената си цена, или пък, ако щете, е достатъчно егоцентричен, егоистичен, може да се изрази и с тези думи, за да той да си служи с другите, а не да позволи той да става маша на този или онзи. Това е едното. А второто, що се отнася специално за тези сега наистина мръсни и долни намеци, че бил агент, ще кажа по това, например, което той публикува, например, в предаванията по Deutsche Welle. Значи, 7 години наред, всеки 2 седмици, той ни изпращаше по един материал. Тези материали ги излъчвахме и сигурно и сега мнозина в България си спомнят техното съдържание. Това не можеше да го е писал агент на държавна сигурност. Или, ще кажа, ефектът на тези материали беше толкова унищожителен, толкова опасен за този режим, че наистина трябва да била някаква много шантава държавна сигурност да плаща на човек да върши такава дейност на Запад. Щях да кажа, да бяха повече такива агенти на държавна сигурност, нямаше да имам нищо против. Вие как се обяснявате тогава разпространяването на тази версия? Вижте, убийството още не е официално разкрито. Още не е. Аз напълно допускам. Пак, аз нямам в ръката си никакви документи, но напълно допускам, че продължава или баш сега има много заинтересовани среди или кръгове или организации, които искат да се потули. И които по един много мръсен и долен начин фактически сега извършват второ убийство. Първо физическото убийство извършиха тогава, а сега се опитват едно морално убийство да направят, като хвърлят кал върху покойника. И го намирам само безумно грозно и отвратително. Така, каква според вас беше причината за смъртта на Георги Марков и кой извърши това убийство? Добре, щеше. Да. Ако знаеш, щех още тогава да съм го казал. Значи физически, именно то, както знаете, стана в Лондон. Ние бяхме тук в Кьол, ние бяхме абсолютно слисани, когато чухме, нали, че ние го знахме сутринта на 12 септември. И бяхме просто слисани. Отначало не можех и да повярвам, но само за няколко дни, нали, се сгъстиха съображенията, аргументите, че е убийство. И сега съм и аз убеден, че беше убийство. Впрочем, какво значи аз убеден? Аз не мога да върша, да извършвам следствие. Но британската полиция, Scotland Yard, които като институция, мисля, че заслужено имат добро име, установиха, че е отровен с тази прословута капсулка. Снимка на капсулката излезе по всички английски вестници, в световния печат и в германските вестници. След това публикации, нали, с съвсем специална направа, с още по-важното, съвсем рядка или непозната за онова време на Запад отрова. Впоследствие се разбра, че по тази отрова рицин е работено в Чехословакия и в Унгария преди това. Но за западните, поне така беше казано, специалисти, това е било нещо ново. Отначало, когато има точно този ефект, който беше върху самия Марков, нали, в последствие, за съжаление,
Установен. Може би, ако са знаели, нали, лекарите, които са го там лекували тези два дена, нали, между атентата и смъртта, ако са знаели о време, че е тази отрова и съобще са е познавали като отрова, може би е могъл да бъде спасен. Чак всичко това се установява чак след аутопсията, нали, когато вече е късно. Значи, за мен е факт, и не само за мен, а и за британската полиция, и за обществеността, е факт, че той е убит и то чрез тази капсула, чрез с тази специална отрова. И така погледнато ми се виждат абсолютно смешни всички версии, които отбутват това убийство на плоскостта на някакви лични вражди, да знам, някакъв, нали, обиден любовник или не знам, просто на някаква лична база. Никое частно лице няма възможността да си достави такава капсула. Как е била изстреляна? Сега, друга въпроса с този чадър, нали, прословути. Дали е било чадър, дали е било някакъв пистолет или някаква друга цев, нещо, това никой не знае. Но такава капсула и тази отрова са достояние само на супер специализирани специални служби. Това не е на разположение на някакво частно лице. Аз ако искам като частно лице някой да убие, ще взема тухла нож или не знам какво нещо, такова, което го имам под ръка. Аз нямам. Частно лице тук, нито на запад, нито на изток, не може да си организира такова оръжие. Защо точно Георги Марков беше убит? И ние тогава много си сме си задавали въпроса, колегите тук, приятели. И разбира се, не знаеме. И ние, всеки от тук си прави своите догадки. Едната версия, която беше много популярна, е заради радиопредаванията, значи и по Свободна Европа. Той почна в Свободна Европа предаванията след като вървяха нашите и успоредно. Даже един английски журналист беше писал в един от некролозите след смъртта му, че Георги Марков беше в областта на радиото един абсолютен уникум. Значи, като човек, който е работил, един от малкото хора, които са работили едновременно за три радиостанции, които всъщност са конкуренти. И той беше назначен в BBC, беше свободен сътрудник на Deutsche Welle и свободен сътрудник на Свободна Европа. Но, значи, че едната от версиите е, че именно тези беседи по радиото са до толкова разгневили някоя високопоставена личност, нали, че тя била поръчала, нали, и то точно като подарък за рождения си ден, нали, на тепсия главата на Георги Марков. Не знае, не мога да се произнеса, затова си има. Надявам се някога да се разбере в София дали тази версия е верна. Друга една версия, моя версия, която и тогава съобщих на следствените органи, и те дойдоха и тук да питат, разбира се, значи от хората от Скотланд Ярд. Една... Тя обаче предполага, само това трябва да кажа малко като предпоставка, тази версия предполага доста логично и политическо мислене от страна на Държавна сигурност. И сега с обратна дата не знам дали това може винаги да се потвърди. Е именно, че през последните месеци на живота си Георги Марков беше поел инициативата да създаде едно списание. Нов Златорог. И тичаше, буквално тичаше из цяла Западна Европа, а и не само Западна Европа, а и в България искаше да привлече автори. Приказвали сме на тази тема. Той ме беше помолил и аз да участвам в... Споменам и доста имена на хора, които също той смяташе, искаше да участват в, като автори в това списание. И като имам предвид неговата способност именно да контактува, да привлича хората, да обайва хората, аз смятам, че ако не беше станало убийството, той би създал това списание. И то, пак имайки предвид, че той би се погрижал за това то да бъде на съответното ниво, а не като до тогава излизащите, наистина, паршиви, абсолютно незначителни емигрантски изданийца, които имаше до тогава. Значи, това списание би могло в културно да бъде на такова ниво, че да стане опасно за режима. Но това е само една моя теория. Нищо повече не мога да кажа.
Как беше посрещната смъртта, веста за смъртта на Георги Марков? В Deutsche Welle, в печата? Момент, ние тук по-тесния кръг, значи колегите тук от редакцията, които го познаваха лично, той беше идвал на няколко пъти тук в редакцията, при мене вкъщи е бил няколко пъти, нали, на частни разговори, така доста бутилки вино сме изпили заедно до късно през нощта, нали, с приказки за какво ли не. Беше шок. Ние изгубихме приятел. Но много по-лошото, много по-тежкото и по-страшното е, че България изгуби писател. И това е огромното престъпление на този режим. Огромното престъпление на този режим, че уби и не един, а много, а хиляди политически противници. Но същевременно уби един голям ценен писател, който беше в разгара на силите си, който имаше проникновението да вижда много неща, да нарича нещата с името им, който не правеше компромиси. И през тези, вече са 12 години от смърт, не, доста повече от 12 години от смъртта му, през тези години той щеше много повече да създаде. То от това българската литература е лишена поради престъпно късогледият партиен интерес на тази шайка. Убийци. Както убиха по друг начин своя автор на времето Вапцаров, като го пратиха да се занимава с бомби и с атентати. Както затриха други автори, както един Георги Генов, например, затриха, като не му позволиха да се разгърне като поет. И физически убиха един Георги Марков. Това е най-тежкото престъпление, защото остава за вековете. В България Георги Марков е бил вече един утвърден писател и то се е движил сред елита на българските писатели. Срещал се често с Тодор Живков, той не го е криел и пред вас. Това така не ви ли озадачаваше? Защо такъв писател ще избере толкова трудния път на емигрантството, при това без да знае език? Именно факта, че той е чрез този контакт с Живков е имал възможността да проникне, да се вика, в най-вътрешните кръгове на този режим, го е утвърдил в решението му да скъса с този режим, защото е видял колко е празно, колко отвратително, колко е престъпно цялото. Но до някъде има един таван на способността, вътрешната способност за компромис. И тя е у всеки, този таван е у всеки различен. Има хора, знаеме ги, за съжаление, които направиха не един компромис, а хиляди компромиси и направиха какви ли не подлости и гадости, само и само за да останат в кариерата, само и само за да останат в писателски съюз, а дори и председатели да станат. Вие сте се познавали с Георги Марков и извън Deutsche Welle, извън служебните ви преките, служебни задължения. Какъв беше неговия личен живот, неговите семейни отношения? Да, гостували сме си. Разбира се, не често, но все пак аз съм бил два или три пъти от тях в Лондон, докато беше той е жив. И той е бил най-малко 5-6 пъти, бих казал, у нас в къщи в Кьон. Именно когато е бил в редакцията и ако според това, ако е имал време, нали, да, разбира се, го каня в къщи и се разговаряме. И така се запознах и с съпругата му, с Анабел, както у нас в Кьон, така и у тях в Лондон. И моето впечатление е, че един много хармоничен брак. Много силно впечатление ми направи неговата възторжена радост, когато се зададе дъщеричката, детето. Сашка беше за него божество. Той обожаваше дъщеричката си. Спомням си, когато се роди, че мисля, че ми се обади по телефона по някакво невъзможно време, някъде посред нощ или нещо, съвсем ликуваш, триумфираш, нали, имам дъщеря и колко е щастлив. И по това време, а пък преди той, мисля, че да, тогава бях в Лондон, Анабел беше бременна, колко грижовен беше към нея, именно, защото се задава най-после, нали, наследник, аз, дали ще е момиче или момче, не знаехме. Тогава Сашка, дъщеря си, той обожаваше. А пък по отношение на Анабел съм дълбоко впечатлен
От това как тази жена се държа след убийството, след неговата смърт. Преди ти трябва и аз да призная, че когато сме се срещали с тях, ние с Георги си говорим, разбира се, на български, за какви ли не български неща, които тя нито езика разбира, нито знае предисторията на тези. Просто тя стоеше повече или по-малко на страна и дали беше и доста нелюбезна от наша страна, но така беше тематиката, нямаше как да я включим в разговора. Така че до тогава аз фактически с нея, фактически се запознах и се научих да я ценя и уважавам след смъртта, как тази жена, която вероятно преди да се запознае с Георги Марков едва ли е знаела къде е България и какво е това нещо България, как тази жена така се зае да продължи неговото дело, до колкото разбира се са нейните възможности, а именно да подреди което беше останало, нали, от ръкописите му, и да неуморно да продължи да настоява пред английската общественост, разбира се, от начало, па и пред световната, да се изясни това убийство. Тази енергия, която тя включи за Георги Марков след неговото убийство, аз не знам дали някоя българка по рождение, патриотка българка, дали би направила толкова много нещо. Аз за това изпитвам голямо уважение към Анабел Маркова. Като говорим за характера на Георги Марков, като че ли неговото самочувствие е така дразнало някои български емигранти? Имате ли такова усещане? О, да. И какво? Но това винаги така. Големите винаги дразнат малките. Завистливите. Завистливите се дразнат. Така си от край време. И не само между българите. Ти обичаш тези безкрайно дълги пътища, които водят винаги към хоризонтите, защото те ти носят не толкова посоката, колкото простора. Ти обичаш да застигаш пътниците по тези пътища. Обичаш и онези, които те застигат и задминаваш. Обичаш да имаш компания, макар и нерядко да са те оставили съвсем сам. Самотен крачеш път ти. Знаеш, че това е движение без край, но си казваш, че началната и крайната точка нямат значение. Те могат да се измислят. Важната е действителността, съществуването, усещането на движението. Ти знаеш, че когато стигнеш хоризонта, движението ще свърши. Че цялото щастие на всички пътници е, че хоризонтите никога не се достигат. Че в мигът на докосването до един хоризонт, той вече отскочил далече-далече и ти е дал нов простор за движение до следващият хоризонт. Често пътят ти уморява или посоката ти досажда. Ти се спираш, почиваш и когато силите ти се възстановят, отново тръгваш. Често променеш пътя, а с годините се отказваш от стръмните хълбове и планините, за да предпочетеш по-дългия път и равнината. Но по който път да тръгнеш, както и да вървиш, ти знаеш, че хоризонтите са пред теб. Дори в мрак и в мъгла ти чувстваш присъствието им, макар и нерядко да си губил чувство за посока и дълго-дълго да си се въртял в кръг, да си се лутал. Нерядко ти си виждал мнозина да тичат към най-близкия хоризонт, запъхтяни, луди от нетърпение да го достигнат, да бъдат първите там и всички да видят, да ги последват и да ги признаят и да кажат, че техният път е бил най-прекият и най-удобният. Ти се усмихваш и продължаваш с бавни крачки и тихо си казваш, че животът, това е едно чудесно пътуване към идеалът смъртта. По-бавно, по-бавно.